Здравейте, казвам се Деница. Завършил съм международни отношения и близкоизточни науки в университета в Екзитър, Великобритания. Преподавам на 90 ученика от 6, 8, 9 и 11 клас в град Златица. Причината да избера заедно в час е, че аз много исках да направя нещо смислено и важно от една страна за мен, от друга страна за обществото, за младите хора в България. Всеки в училище, още на първи учебен ден осъзнах, че тази невероятна енергия, която получих през лятото, работейки с моите колеги, но също така и преподавайки на деца в София, като част от подготовката ми, наистина ме бяха мотивирали да отида в Златица, място, което не познавах, и да видя тези ученици, тези нетърпеливи, търсещи, желащи хора, да работя с тях. Един мой ден сега е много различен от това, което преди правех. Аз преподавам поне 5 часа всеки ден, учебни различните класове, по английски език. След това оставам на индивидуална работа с много от учениците, така че ние да обърнем внимание на нещата, които те не са усвоили както трябва, да искат да подобрят, да научат нови неща. Ние работим заедно по различни проекти, различни конкурси, различни състезания, различни предизвикателства, така че те да научават максимално за света. За мен е много важно да видят, че не е само Златица, а че има безкрайно много възможности, които са достъпни и за тях. И дали това ще бъде лятно училище в Щатите или ще бъде бизнес предизвикателство с големия завод, който е в близост до града, наистина те да се усетят, че те могат и да искат да правят още неща. Казвам се Елена Статева, завърших Райан коледж в Ню Джерси в Щатите. Завърших психология и социални науки там. В момента съм учител на заедно в час и това е моята втора година. Преподавам английски език на 8 и 9 клас. Аз съм Гергана Караджова. Завърших в Маунт Холиок коледж, Масачузетс, German Studies and Russian Studies with focus on Holocaust Studies. И това е моята първа година като преподавател на заедно в час. И аз преподавам в Софийския техникум по електротехника Джон Атанасов. В момента моята класна стая, вече като втора година, изглежда по доста по-различен начин, отколкото първата година. Чувствам се като един уверен учител, който има свободата и възможността всъщност да научим учениците не само на това, каквото има в учебниците, а на уменията, които аз лично смятам за най-важни за моите ученици. След 5 години те да имат един успешен старт в тяхната кариера. В това число се включват техните граждански компетентности, комплексното мислене на високо ниво, както и техните презентационни умения. Уменията да се изказват ясно, точно, да нямат страх, когато излязат пред публика. Идеята да внесе в класната стая повече от предметно знание е там още от първия момент. И това беше за тях много интересно, защото те споделиха, че много малко учители въобще излизат извън учебния материал и се опитват да разширят общата им култура, неща, които иначе те срещат всеки ден. И защо всъщност аз реших да се върна в България и да стана учител на заедно в час след доста години прекарани в чужбина? Първо аз имах опита в образованието, бях тютър дълги години и това прецених, че ми дава наистина много по-голямо удовлетворение, за разлика от работа, която бих имала да кажем The Corporate World. Съответно, когато разбрах, че има Teach for Bulgaria, тази организация, която е базирана на международен опит, един екип, който е от млади хора, един екип, който наистина използва международни практики, които са събирани с дълги години, разбрах, че аз имам тази сигурна, спокойна, иновативна среда, в която да се върна в България и да дам това, което мога след всички тези години в чужбина, което съм научила и специално да помогна на тези деца, които са нямали тази възможност, която аз имам в щата. За мен решението да се върна далеч не беше очевидното. От не дълго време да се реша на тази стъпка. И главното нещо беше, че аз исках да намеря една пресечна точка между това какво аз съм учила, това какво искам да уча в бъдеще и къде искам да упражнявам моята професия. Затова беше едно голямо предизвикателство да реша да се върна в България и да видя дали мога да намеря своето място тук, като възрастен човек, като самостоятелна личност и мисля, че заедно в час определено беше решаващия елемент в моето решение.
Здравейте, аз казвам Георги Дянков. Преподавам на целия горен курс от 9 до 12 клас включително, предмет физика. Аз съм Теодора Зарева и съм учител по английски от 8 до 11 клас. Едно от най-важните неща, на които смятам, че съм научил учениците си, това, че те трябва да поемат отговорността за своя успех, че всичко зависи от тях. Независимо от това дали ще отидат в добър университет или ще намерят добра работа. Това, което се случва с тях, зависи от тях и те имат възможността да променят своята съдба. Това най-важното нещо, на което съм научил учениците си, според мен е, че има друг свят от квартала, в който живеят, училището, в което са, че има млади хора, които по честен начин и със собствен труд могат да постигат огромни цели, които са си поставили и да сбъдват мечтите си, които си поставили. Нещо, което мисля, че може би са съмнявали, че е възможно преди това. Със сигурност всички ние учители сме научили много неща в последните 2 години, които преподаваме. Лично за мен аз изключително много развих уменията си за планиране, уменията си за съставяне на определени приоритети, както станах и още по-търпелив. Абсолютно, ако трябва да кажа на какво децата са ме научили, това е на много търпение и на осъзнаването, че по някой път целите, които си заслужават най-много, пътя към постигането им е много дълъг, понякога път криволичещ и се изисква наистина да си търпелив, адаптивен и да не се отказваш. Между 2 години на преподаване ние трябва да правим и определен стаж или проект. Лично аз миналата година работих в Министерство на образованието, където работих по новите програми за математика между 5 и 7 клас. Ревизирах това, което беше направено и давах нови идеи за съответните програми, като сега в финалния продукт, който вече е одобрен от Министерство, е включена и част от моята работа. Моят летен стаж беше в заедно с час. По мое желание бях стържант на една си оценка на въздействието и съм изключително доволна от него. Работих с много професионалисти, мотивирани хора, които са работили в собствен изследователски проект и съм се убедена, че разбира различни качества в мен и успех и кандидатствам